Ако искате да получавате известие кога качвам клип или правя стрим, после натискате бутона абониране. И след като натиснете бутона абониране, има една каманка до него. Кликате към банката, ще ви излезе известие от Pattern Games. Изпращане на всички известия до себе си. Кликате и това тикче и запазване. И след като го направите това, вече ще знаете кога качвам клип и правя стрим. Найс! Къста хора, аз съм Пат. И днеска ще направя едно специално клипче, нещо ново, което не съм правил сега. Просто да видим какво става, когато хейтиш и другите ютубъри. Но всъщност, говорим за Александър Злокинг и той наистина не е хейтил ютубърите, той просто изразил лично мнение. И между другото, аз съм с един приятел, мога да кажем госта в клипа, който се казва Слашър. Какво става, Слашър? Hello, чики брики. Hello, чики брики. И да, неговия канал ще го има в описанието. As well. Сега той ще е нещо като гост, а аз ще прочита най-quality, най-хубавите коментари в клипа на Сашко. A.K.A. Александър Злокинг. Така, нека започнем с първия коментар, който е не моя, моя ще го скипне после тъй. Погоди, не знам, на причина има 6 лайка, това е доста интересно. Така. От кога си имал мнение? Shut the fuck up. Сега. Okay, don't beat me, senpai. Така, ти си тапанар. С А. Чакай. С капс даже. С главни букви. Ти си тапанар. Значи, комбинацията между тапа за бутилка и нар като пуда. Доста интересна комбинация. Ясно се 10 от 10. Да. Ретард, те са с по 90к абонати, а ти с 15, че може и с 5. Значи, те са с по 90к абонати, 15, 5. Как като имаш почти 7к абонати, имаш 15? Значи той има, да кажем 6к, аре да го закъгнем 6к и нещо. А ти, моето момче, ти даже и 5 абоната имаш, има само 2. Ти тъп ли си или психично болен? Така, дами и господа, когато изражаваш мнение срещу по-големи ютубери, ти или си тъп, или си психично болен. Вау! Окей. Нека положим, разбира се. Стига бе, ретард, спри да викаш. С шестица, разбира се. О, много мразя като видя някой да пише така, нямам... С четвърки шестици. Не, че имам нещо против, просто ме дразни, защото не ми е точно някакво дето ще ми удоби окото да ми хареса. Всъщност, какво е викал Сашко, просто прави някакъв импрешън. В смисъл имитация, човек, забранено, нали това в YouTube, никъде не пише, ако викаш си баннат. Няма такива неща, дори аз викам, да има какво някой е толкова щупен, че викам и някой я рейфам хората, ама хората не е проблем. Всеки път. Само понякога, ей. Колко говориш за гледане и лайкове, като имаш 30 лайка и 200 гледания? Ей, мой, ти като си видял в началото клипа ти... Боже мой, не знаеш, че после гледанията се увеличават и лайковете и глупости. Някой... Нямам думи, брат. Не, че по принцип, доколкото знаем Сашо, нали, за един ден си няколко определени часа от 4, значи от къпа, когато е качен, до 4 часа вади около 2к за един ден, сигурно 4-5к гледания извади. Това е вярно. Защото наистина големите ютубъри вадят по доста гледания, освен ако не са замрели, смисъл скучни. Как ти иде? Сашо не, то смисъл той вади 4-5к му е за виловете. Да, средният процент на гледане на клиповете са към 4000 нещо, примерно. Може и повече, знам ли. Нега канал доста бързо се развива. Спрямо моя, разбира се, и спрямо доста канали. И да видим някой друг коментар. О, то са добър. Тапанар, гей, стига завижда, защото те са на светлинни години пред теб. Това си беше чист роуст, моето момче Сашко. Направо, трябва да се заровиш някъде. Не мога да понесеш това. Аутси. Това е най-голямата обида, човек. Не мога. Страдам за теб. Някакъв му е написал, вземи отслабни. Тук вече става да ползва критики. От кога килограмите имат значение в YouTube? Когато има токсични коментари или хейтърски коментари, също мога да се кажа, защото хората обичат най-много да критикуват по външния вид. Сега мен няма как да ме критикуват по външния вид, защото съм маскиран, но после като сваля маската, ще са някакви ти изглеждаш така, не те харесвам, направи това, направи онова. Не се прави на голямата работа, защото той е по-успял в YouTube от теб. Чакай, нали знаеш... Момент.
нали знаеш, че не си... Маки, нали знаеш, че не си определила за кой ютубър говориш? Можеш да е един от тримата, защото той Сашко коментира поне трима ютубъра, даже четирима май, не знам. Ама той коментира някой ютубър, ти са кой говориш, за всичките или за един от тях? Смисъл, ако е за един от тях, трябва да се уточниш на кой? Вече се тригърнах, човек! Как мой? Дори да не обясниш? Човек, що само се подигаш на по-интересни и по-известни влогъри от тебе? От теб. Чакай малко сега. Зависи, да, сигурно може да са по-известни, така, ама с какво се подигра той? Мама ти да и буклука си ще изпортя на Пресли ле буклук. Па няма нико лойка. Не, сериозно, няма нико лойка! На майка ти, така, педал нещастен. Педал на кое? Педал на колелото или педал на нещо друго? Някой да ми каже. Педал на колата. Педал на колата. Ей, Сашко! Знам, че гледаш този клип, ти си педал на колата. Не, може да си на колелото. Сашко, ти си педал на колелото. Не, може да нещо друго. Как ти да си педал на всеки автомобил? Готово, оправихме та. Рос, ВК-17. Feels good to be gangster. Този ютубър се казва Венета и е по-добър от тебе в Всиджо! Той е педобер. Makes more sense. Значи, първо човек, който е искал да напише този коментар, съжалявам моето момиче или момиче, каквото си там. Момиче, съжалявам. Първо, знам, че искаш да го хейтнеш, защото това е Сашо и аз го хейтя от време на време, ама всичко не бълзик. Това си е нормално. Но, когато хейтиш, моля се, не пиши на правилен български език, за да те разбера. Така, другия коментар е. И Вената хейва и Аутелеотрит, няма да ги пипаш. Аутелеотрит? Чакай малко, това да е нов български ютубър, Аутелеотрит. Чакай, сега ще го сърчна. Я го сърчи, Аутелеотрит. Аутелеотрит. Това може би някакъв нов ютубър, не знам, може да няма никакъв такъв. Не съществува никакъв такъв канал. Ние бяхме официално скамнати измамени. Сега, теб ще репортим за измама, за примамлив коментар. Чакай. Аз се гледам 100 абоната, бе. Подаване на сигнал за спам или злоупотреба. Не, шегувам се. Просто няма как да репорта коментар за лоша граматика, човек. Да, тогава ако е мален колко... Може да репортиш коментар... То по тая лойка трябва половината комьюнити, което коментира да бъде баннато. Нека видим следващия коментар. Тапанар! Мислехте за добър, но идваш тука и ей ти най-добрите ютубъри под 100к абоната. Мангал! На ден правят по 2к линке. Без чертичка. Много. Аз не казвам, че съм добър. Но те са ми най-добрите. Без чертичка отново най-добрите. Какво правите, бе, хора? Не мога, човек! Сериозно ли? Колко грешка имех в това тука? Хейтери. Значи... Хейтери? Ако... Чакай, спомниш се, когато бяхме на МФ? Казаха, вместо мангал. Да, значи бях да напишем манга, бе. Чакай малко, сега ще кажа, значи... Давай. В един анифест, където в нашия град отидахме, водещият направи 100 пъти една шега, която е с манга, защото манга значи японски комикс, така се каже. И използваше джока, нали мисля така, манга, каже мангал! И никой не му се смееше. Буквално никой не му се смееше на глупавата шега. Не ме разберете погрешно, аз правя глупави шеги и някой ги не мега да смееше, което е баси кефа. Тя много бейснат на тях. Естествено. Има и яки шеги между другото, не е само тъпи. Но как ти да е? Има от всичко по много. Това е то. От всичко по много, по малко. Много малко, кот такова. Ей, ти са и баш с хората от пакта. Мой, то са по-известни от теб. Така само да ти кажа, тъп. Те са много по-яки от теб, ти заслужаваш малко подкрепа, защото имаш само 5000 сабскрайбера, всъщност са 6000 вече, а те имат към
100-200 хиляди сабскрайбъра, тъй че айде, престани да хейтиш по-хубавите от теб. И дори Арекс Страйкова има повече съба от теб и е по-известна. Така. Последното този коментар, убеден хейт коментар ли трябва да бъде? Значи, това е хейт коментар 100 на 100 и факти. Сега, тук има критика, която после използва факта. Той има повече абонати, следствие той е по-готин. Така. Да, това че те гледат повече хора. Повечето хора съдят по курицина, а не по вътре какво има в нея. Сега, това е друг въпрос, че еди кой си имал 200 хиляди абоната, оне кой си имал 100 хиляди, оне 50 хиляди, а Сашко само 6 хиляди. Хубаво! Всеки по някакъв начин се развива и пък Сашко бачка това на 100%, нищо че има хейт в този клип, нали, в другите няколко клипа. По 4К гледания. Да! Просто хората, нали, критикуват, което е нормално, защото си подкрепят собствените ютубъри. Всеки си има своето мнение. И всеки си има собственото мнение, но не... но аз имам мнение за вашите мнения. О май гад, пак стана тази бърклация, мнение за собствено мнение. Защо отново? Не, пак попаднах в тази черна дупка от мнения. Господи. Ти, Александър, нямаш право да хейтиш такива ютубъри. Ютубъри, които са над нивото на годност. Над нивото на годност. От кога ютубърите са храна? Подки си храна. Аз моя срок на годност изтече отдавна. Нищо, пак ще изям. Не разбирам какъв смисъл годност. Това не е уместно да го сложиш значи като по годност. тази логика... И да не говорим, че над като името над, а не като над. Боже! Да, Граматика goes like. Е така, Слашър, какво мислиш за българските ютубери като Вената, от Ятрит и Heaven Bull? Какво мислиш за тях? Те съкват. Гей, неща сте наумник, самоубийства! И сега, сега ще кикна и мършо. И сега ще излъж от мой сервер. Така, примахване на Слашър, не ограничаване. Така, шипан. Хейт. Ама сериозно ли? Защо? Не дай, моля се не го прави. Не исках да кажа това. Моля се не го прави. Няма не. Изчезни. Защо? Не дай. Аз съм ти приятелче, нали? Мразата! Ти хейтиш моите любими ютубъри! Ти не заслужаваш си мой приятел! Бабай!